Здравейте, уважаеми зрители! С удоволствие ви представям актьор и режисьор Красимир Ранков, който е в Хисар. Той има представление тук. Първите ви впечатления от града, вие казахте, че го познавате, но сега е лято, зелено, красиво. Зелено, красиво. В цяла България е много красиво, но тук града така от години традиционно се поддържа парковата част. Освен това, всички тия старини артефакти, които присъстват в тая среда, правят определено много силно впечатление на туристите. И виждам, че и много хора има по улиците, което е добре. Мисля, че Хисар е един от малкото курорти в България, което целогодишно така има посещаемост. Не е като в морето само сезонно. Вие сте пристрастен към морето? Да, аз съм пристрастен към България. Нека да припомним, като говорим за морето, вие сте родом от Балчик, живеете там от няколко години. Ами да, така и не можах да свикна с столицата. 42-3 години живот там ми дойдоха много и от 4 години се живее в Балчик. Естествено, непрекъснато пътувам. Даже баща ми, Бог да го прости, казваше: абе, тъй пътуваш, що не си купиш един камион, поне да върши някоя работа. Като чергарин. Да, почти. А липсва ли ви София, шума на София, лудницата в големия град или повече ви харесва спокойствието в Балчик? Естествено, че повече ми харесва спокойствието. Там са и моите приятели, там е майка ми, както се казва, и гроба на тати. Така че аз съм много силно свързан с Балчик, с морето, защото част от живота ми мина, така даже бях сериозно се насочил към моряшката професия. Имах възможност да пътувам по корабите, но направих един остър завой и хванах пътя на театъра. И обърнахте руля. И обърнах руля, да. Всъщност, какво ви дава морето? А любовта ви към него все още ли е толкова силна, както когато сте бил по-млад и сте искал да станете моряк? Именно ли казва, че първата любов е най-силна? За това питам. Така че няма начин. Радвам се, че имам нови приятели от младите хора, които сега се занимават с морско дело, с ветроходство. Те непрекъснато ме канят да излизам с яхтите. Припомням си младите години. Не съм така пъргав, както бях преди, но така, удоволствието е пълно. Направите морски разходки с яхтите? Ими участвам. Всяка година има така една хубава международна регата в Балчик, Карякра, от Констанца до Балчик. И така, поддържат се. За съжаление, имаше много добър морски клуб на времето. Младите хора се въртяха там, но сега ентусиасти създават на ново морски клуб Балчик, което е наистина много благородно и добре за младите. Какво друго е хобито ви, освен ветроходството, освен любовта към морето? Какво правите, когато не пътувате из цялата страна, за да режисирате, за да актьорствате? Различни, най-обикновени неща. Първо имам една така приятна малка градинка, съдя си около 70-80 корена домати, краставици, да, разбира се. Помагат ми и майка ми и жена ми, разбира се. Обичам да се занимавам с градината, обичам да ходя на лов, това ми е едно от хобитата. И май с това се изчерпват. Че не е малко морето, градината, лова. Обичам да готвя. Така ми е хоби също. Чакайте сега подред, че на мен ми стана интересно. Кажете, първо, като обичате да готвите, дивешко ли обичате да готвите? Не само дивеч, всичко. Какво обичате? Какво можете? Какво е любимото ястие, което обичате да готвите? Сега те са различни рецепти, зависи от сезона. Въобщето, като готвя, даже оприличавам моята работа като режисьор. Имам усещането, че готвя празничен обяд за приятели. Образно казвам, разбира се. Тогава се почивам най-много. Занимавам се само и единствено с
това, което в момента правя. Жена ви сигурно е доволна. Тя също е много добра готвачка, и... но не се бъркаме. Нямате конкуренция не, в кухнята. Не, никаква, никаква. А кой е ловният трофей, с който най-много се гордеете вие? Нямам ловни трофеи, такива. Не съм маняк на това. Аз станах ловец, защото това ми дава възможност да излизам сред природата и това е удоволствието. Каква пушка имате? Ами, имам 4 пушки, различни, като калибър и това. Стара туловка, много красива, браунинг карабина, маверик помпа и е такива работи. Голямо снаряжение. Не, то е просто така се случиха нещата. Не съм маняки на оръжията, но нали ви казвам, друго е удоволствието, като излезеш в гората и подиш поне за ден-два чист въздух. Много приятели също от колегите ловци и така. Весело е. Казахте, че децата ви живеят в чужбина, те вече са големи, имате внучета. Ходите ли там? Липсват ли ви? Предполагам, че много ви липсват. Ами, първо, наистина ми липсват. Второ, нямам възможност да ходя, защото когато там е удобно да се отиде, тогава пък съм в сезон и все се разминава така и не мога да... Между другото, от 2 години трябваше да съм пенсионер вече, ама от работа ли ми остава време да се пенсионирам. А искате ли да се пенсионирам? Не искам. Да отидем малко на професионална вълна. В Хисар представихте спектакъла на другата сутрин. Да. Вие сте по ваша постановка. Режисьор. Така. Играеш режисьор. Да. Как се роди идеята за тази постановка? Тежка ли беше работата върху нея? Не. Вие всъщност с нея сте гостуващ актьор на Шуменския театър. Да, и с колегите беше приятно. Те са млади хора. Някои от тях познавах отпреди. С другите се запознах тук по време на работата върху тая пиеса. Много приятно. Тя е весела. Така. Как я възприема публиката? Аз предполагам, че сте ходили и по други места. Ами много добре. Много добре. Тя е съвременна английска пиеса, която така третира едни проблеми, които са близки до нашите. Да. Проблема за самотата, за това да откриеш точния човек, с който да продължиш да живееш и въобще за свободата на мисълта и на словото. И така, има хубави послания към зрителя. Заедно с това е доста така, дори пикантна, интересна. Хората реагират бурно, особено на финала. Там са вече... Върху какво друго работите в момента? Казахте много работа. Имаме два ли ще има много време за почивка това лято? В момента в Смолевския театър правя една постановка. Българска. Казва се ми сега. Също съвременна така, тема, интересно написана, с много такъв хубав диалог. След това ми предстои работа пак в Шуменския театър, една пиеса, в която ще играе. Казва се, ще ти разкажа за Америка. Разочарованието на един човек, който е бил имигрант в Америка и като се връща тук, пък се разочарова двойно. Познато звучи и актуално. Да. След което в Търговище също съм поканен като актьор. Чакам да продължат така, участието в сериала Полицаите от края на града. Кажете сега за сериала. Кога ще продължи? Ми не знам. Никой нищо не ни казва. И ние самите не знаеме. Надяваме се да продължи. Защото така получаваме информация, че добре се възприема от публиката. Доста добре, за това ви попитах. И така. Господин Ранков, като си говорим, че вашите деца са в чужбина, че пиесата, която ще играете, посветена на това как имигрант се завръща в България от Америка и се разочарова. При вас има ли млади хора, актьори или завършващи, или хора, които искат да станат актьори, които искат помощта ви, съветите ви? Обаждате ли се такива хора?
Ами да, има. Най сега преди малко ми се обади Краси Радков и ми вика, ще вземеш ли едно момиченце на мои познати? Викам, ти що не го вземеш? Викам, няма време. Та, всяка година с брат ми от повече от 25 години вече в Бълчик провеждаме кандидат-студентски курсове в рамките на 20-дневки, което е оптималния период, така добре да се подготвят кандидатстващите в Театралната академия. Събираме деца, които искат да се занимават и ги подготвяме. Това е. А тези деца, не говоря само за хората, които вие подготвяте, тези кандидат-студенти, ставайки студенти и завършвайки театрално майсторство, има ли къде да се реализира с България? В един определен период, като че ли беше почти безнадежна ситуацията, но сега, последните години, предвид на така стабилизирането на финансирането на професионалните театри, младите хора намират реализация. Защото е обидно да се завърши от театрално майсторство, а пък да ходиш да ми изчини в Англия, да речем. Не би трябвало да се случи. Много хора го направиха. Еми, въпрос на личен избор. Не говоря само за актьори, говоря за... Имам даже много близки колеги, приятели, които бяха много добри актьори и отидоха уж бързо да си оправят живота, но всъщност си пропиляха живота с това. Тук, макар и трудно, както се казва, у дома и стените помагат. Стана ли заплащането на нашите актьори, младите актьори, вече горе-долу адекватно? Не. Не. Все още не. Това са... Вие така оптимист ли сте за бъдещето? Не, за вашата сфера имам предвид. Човек трябва да е оптимист и всъщност държавата като че ли разчита повече на ентусиазма на младите, които искат да се занимават с култура, но те докато се оправят и остаряват като мене. Стар ли се чувствате? Не ми изглеждате така в очите. Не, в никакъв случай не се чувствам стар. Мисълта ми е, че докато се оправиш и те вече годините са минали. Какво си пожелавате за вас като човек? Здраве. Като човек и като актьор? Здраве, здраве и само здраве. Всичко останало се подрежда.